Прецизното боядисване, тапетиране и декориране става лесно с лазерите FUTECH. Направи го лесно! Здравейте! Аз съм Хервиг Янсенс, основателят на FUTECH. Бих искал да ви представя FUTECH EASY, гамата за всеки домашен майстор. Това устройство е нашият LL3405, самонивелиращ се лазер с кръстосани линии. Устройство с точност от 3 мм на 10 метра. Това устройство има един вертикален и един хоризонтален лазерен лъч. Хоризонталният лазерен лъч се използва главно за поставяне на ключове за осветление или контакти. Може да се използва и за поставяне на стенни плочки, таблет, окачване на рамка на стената и така нататък. Вертикалната линия от друга страна е интересна, ако искате да поставите тапети или ако искате да подравните осветлението на тавана, например. Докато ако махалото е блокирано, можете да активирате устройството отново, за да проектирате диагонална линия върху стената. Интересно за парапет на стълбище или, например, боядисване на малки участъци по стена в два различни цвята като декоративен елемент. Устройството може да се използва и с ръчен приемник. Ръчният приемник е идеален, когато искате да разположите определени неща навън, както хоризонтално, така и вертикално. И тогава, например, се сещам за поставяне на стенна изолация срещу фасадата. Устройството работи с две алкални батерии. Разбира се, могат да се използват и презареждащи се алкални батерии или просто стандартни Варта, Duracell. Сетете се за онова зайче с барабана. Това са батериите, които са ви нужни за това устройство.